Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме GTA 5 онлайн и ще играме RPG-та срещу някакви бронирани таратайки, които са на 2 хита. Найс! Аз съм си открито, супер! Така, също така не забравяйте, че тази вечер от 21:30 започваме с стримче, най-накрая се завръщаме в пакта, който иска да гледа, просто дидва, линковете са в описанието и така, да започваме. О боже, дано сме с колите. Добре да е, веднъж сме с Sticky Bombs. Надявам се да има Sticky Bombs, защото пише, че ще има. Пък не знам, мале това да го как пресвятка, просто красота. Така, давайте взимайте RPG-тата. На два хита са, както вече казах. Тъй, че не трябва да са много голяма заплаха и там са тартайките. Ще успея ли да откарам да дам една ракета? Не. Добре. Първият човек идва. Има ли Sticky Bombs? Сега да видим. Да, има някакви бомби. Прецакани! What? О, той е на още един хит, на още един хит! Фокусирайте го, мали! Хвърли ли Sticky Bomb? Не знам. Къде отиде този пич? То отдолу. Срак ме да не се съм убия. Или ще стрелна. Добре, някой умря. Тръгна. Аз сменил си колата, найс. Я, ще го оцеля ли? Оооо, как го оцелих? Фак. Самоуби се. Супер. Леле! Така. Това ще бъде изи. Какво това, че са на два хита? Не ми се вяра да му оцелят. Някой влезе ли? Не. Чакайте да ги стрелна тия да ги сплаша малко. Боум! Вау, 7 амуници, как така бе? Къде? Къде ще отидеш? Тая по средата? Спипах те! А! Не те спипах! Фак! Той ме спипа. Ужас! Дайте сега, дайте му! Добре, предният турн го спечелихме, сега да видим този. Искам си Sticky Bombs-ите, от кога не съм играл такива LTS-чета, тия са ми любимите. Защото с Sticky Bombs-ите по принцип ги правя леща, пък сега ще видим какво ще направим. Така. 8 бройки. Дайте, пичове! Палете гумите! Къде се разстреляхте? Аз имам 98 000 в мене. Да се опитам пак по стария гаден начин. Я. Веднага! Веднага действа стария начин! Уу! Ии, не мога да потегли! Ох, тук обаче има само две рампи, което е гадно. Сега ще му целят, нали? Мах, твоята кожа! Оцели ме! Леле, давай, пали. Така. Тук ще успея ли да я откарам, бе? Я. Ха! Успях, но нямаше никой. Добре, остана само един. Ей, сега го правим. С черната за смърт. Ще мина от другата страна, защото той гледа нататък. Даже няма и да се засилвам, то не ми е нужна засилка. Аз така ги правя. И без засилка. Гей са. Гейт, хора. What? Се тая, беше малък провал от моя страна. Рундовете станаха 2 на 0. Дали ще ги биме на 0? Oh my god. Бъга е на лице. Има RPG обаче по средата! Мое! Край. Пистолетки пауър. Леле! Утре на даска ули си. Много ясно е как да не съм на даска, ама... Еле, фак. Пич! Загирахме това състезание по-бъркано! Сета, не ми е нужно RPG, за да ги биеме. О, фак, рън. RPG, мое. А така. Айде. Rest in peace. Уоу! Дори само с едно RPG. Пак ще ги... Трябва да съм много точен обаче, защото имам само 2 изстрела с него.
Така. Дано не си смени колата. Не знам, сета на тях трябва да бъде много лесно, защото те са с стики бобс, ние сме с пистолети. Освен да им пукаме гумите, друго не можем с тях. Също ще бъде кул, ако му набия хедшот така. Мале, то пича, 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 не! Пред очите ми. О, браво, една ще го смаза. Защо не хвърлят стики бомбс? Те нямат ли стики бомбс? Абе, то може да е... Оу, фак. Ей, така сега като някой влиза по време на играта. Те нямат сега сигурно стики бомбс. Качи се! Не, мере! Не, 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 не. Аз имам RPG, аз имам RPG. Избутах го, направих му. Чакай, чакай, чакай. Не аз сменяй, не аз сменяй, а така, не аз сменяй. Уу! Rest in peace! Айде! Защото много чака RPG-то! Аз съм направил 2 кила за сега. Трябва да ги направим. Нали ще бъде малко турничко, но... Епич, трябва да го целиме. Защото... А, така, гумите. RPG... Не, не се е спал на what? Ето го... Аааа! Дай... Ама то пичка би RPG-то като нищо! Защо? Айде гумата! Ето го, ето го, ето го! А, сега. Айде, комбо, ломбо! Давай, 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 прач го. Айде бе! Пич, нямаш ли ар... О, боже. 900 куршума имам. Къде? Къде? Пфф, изчезна. Ето го, ето го, ето го, ето го. А така. Само няма. Е, не бе! Пич, стръж, защо? Ама без мисъл... Омага... Дай си ми. Не, не мога повече от две. Фак, бе. Та е много тъпо. Лоло! Айде имаме 2 минути. Би трябвало да спечелиме, дори да изтече времето. С жилтичката. Рип. Оу, фак. Какво е това като се самонасочващи са? Тия са... Това е най-тъпото RPG по принцип. Така оцелих го. Браво, бе, мен, бе! Ето така се действа. Уу! И резултата става... 2. А също 3 на 0. Грешка. Съобщение идва. Пълни глупости. Така, имаме ли... О, имаме стики бонус. Добре, те са нямали явно. Шанс! Имат сега RPG-та. А сега... Сега път те имат RPG-та. Супер. Аз сега някой пак така ще го нокаутирам по мазния начин. Само гледайте. Лоло! Лоло! Ще скоча на тази тука рампа! Ще скоча на тази тука рампа! Да, на тази тука, ама се базикам. На никоя рампа няма да скачам. Леле, факт, никой не убих така. Оу, фак, оу, фак, оу, фак. Чакайте, че се бутнах два пъти като пълен идиот. Тук имам по-голям избор, така че от тука ще скачам. Това трябва да бъде easy round. Леле, браво на нашия. Double Q. Остави малко и на мене. А! Фак. Леле, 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 затворете се, а така. Като драконче съм. Всички врати се отварят. Та колата на нищо не ми прилича, реално. Ей сега, ей, не бе, никой ли не ми оставихте? Мазни сте. Easy win. 4 на 0, хора, 4 на 0. Ей така се прави, лайка, бос. Я да видим сега. Печалба от 15 000, супер, вече си имам над 100 000 в кеш. Да видим сега. И цялостната класация. Ще съм ли отново на първо място или не? Тук не направих нищо и... Може би Барин HD ще бъде. Сега ще видим. Аз не помня колко кило съм направил общо. И я да видиме. Какво става? И?
Льоло, да. За един кил. Еми хора, след това, надявам се клипа да ви е харесал, лайкът как хареса го, след ми коментар и се борите за моят канал, за да ме сите всеки ден. Бори чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!